Юношите на Левски, родени преди 1992 година, спечелиха днес на стадиона в Мездра купата на БФС. Сините успяха да се наложат с 1-0 на другия финалист за трофея Литекс. Единствения гол в матча отбеляза Иван Стоянов през първата част. Играчите на Литекс започнаха по-активно в началото. Още в третата минута бразилеца Диего от фал стреля над напречната града. В 20-та минута, след съмнително положение за засада, Стоян Кадивчин от Левски се откъсна сам срещу вратаря, но би в него. Така се стигна до 29-та минута, когато падна единствения гол в матча. Иван Стоянов с далечен удар от около 30 метра изненада вратаря на Литекс Диан Вълков за 1-0. Минути по-късно Денис Николов от сините бе изведен от дясно сам, но би покрай вратата. След това последва пробив на Георги Миланов, който подаде към Диего. Той стреля технично, но встрани от вратата. В края на полувремето Литекс имаха претенции за дуспа, но рефера отсъди фал в нападение. През втората част ловчанлии владееха повече топката, но не успяваха да застрашат сериозно вратата. В 59-та минута Диего центрира към Смирнов, но той бе изпреварен от вратаря на Левски. В 76-та минута пък сините можеха да решат мача, след като Кадивчин бе изведен срещу вратаря, но той се опита да подава и сгреши. В края на двубоя Георги Миланов можеше да изравни, като получи удобна топка около дуспата, но стреля слабо. Така футболистите на Левски удържаха минималната победа и спечелиха купата. Златните медали на победителите бяха връчени от селекционера на юношеския национален отбор Аян Садъков, а купата сините получиха от кмета на община Мездра Иван Аспарухов.